Пазарувайте от shopandtwins.com с промокод VESCO5 за 5% отстъпка. Захранки, примамки, въдици и аксесуари, въвеждайки го всеки път, подкрепяте канала. Благодаря ви! Здравейте, приятели! Аз съм Веско и днес съм решил да практикувам еднодневен риболов на язовир Бистрица. За захранка ще използвам 3 кг протеинови топчета Red Storm с силно рибен аромат. Те са 20 мм бързо разтворими, които са подходящи за първоначално захранване и привличане на рибите. Към микса ще добавя 1 кг рибни пелети, 1 кг варен коноп, 2 кг варена царевица, и за финал съм решил да добавя PVA Stick Mix на Red Storm, за да могат топчетата да хванат една обвивка и след като направя първоначалното захранване, това да създаде допълнителен облак долу на хранителното петно, което да предразположи рибите по-бързо да намерят петното и да започнат да се хранят. Взимам спот въдицата и започвам да правя първоначално захранване. Двете въдици вече съм ги разположил и чакам първия сигнал за удар. След близо 1 час ми колана първия бял амур на боровинка поп-ъп. Четиридесет минути след първия удар ми дойде и втория, който беше от бял амур. След няколко часа последва и третия удар за деня. Два часа е на ягода, бял амур. На Red Storm лафтър жълт, бял амур, при финала на риболовния ден ми удариха 2 шарана, които са с приблизително тегло от 1 до 2 кг. Това беше, приятели, от еднодневния риболов на язовир Бистрица. Давайте по един палец нагоре, ако видеото ви е харесало. Абонирайте се за канала от кръгчето ето тук. А ако имате интерес за готовите смески за PVA, изгледайте видеото ето тук. Чао и до нови срещи!